И така, здравейте хора, днес играем на една игричка с камиони и така. Нека започваме. Така, добре. Добре. Охо. Добре, познала съм. Чакайте само, че... Ето, почваме, айде. Така... Ако чуете някакви дечица или на някакво Спонж Боб, дето се говори, това са брат ми и братовчетка ми. Те са на по 2-3 години, 4. Така че... И ето. Сте го включили в First Person. Ето. Само да превключиш, защото тук набира на тази скорост, която бях. Опаля! Лошо нещо. И сега ще се опитаме да качиме баира. Ако не ни забие в някой камък, още малко ни остава. Така. Изкачихме баира, включваме си. Така, от тук, така. Много добре. И сега идва най-интересна част. Според мен това най-якото, че те на по-малките дръвчета. О, фак. Обаче аз това не можах да направя пак. И така. Ето. Сега. Калищата. И така. Преминахме и да продължаваме все пак. Да видим докъде ще стигнем. Защото все пак аз съм про. Ето гледайте, засилвам се, защото съм про. Ето гледайте, идва най-готината част. И на Виктор какво? Само намързваме. Искам да мина по този път. До сега от тук не съм минавал. Минавал съм само от другата страна. Това е нов път. Това е апгрейд на играта. И така. Само да видя на лаптопа нещо. Добре, да продължаваме. Така. Още малко ми остава и да затъна. Обаче аз не се предавам никога. Погледнете само гумите. Хора. О, не. Това не трябваше да става. Не! И почти излязох. Благодаря ти. Благодаря ти, колички. Че пак ме забитам в това тъпо, грозно нещо. Нищо. Трябва да спра до тук с клипа. Ако ви е харесал клипа, subscribe, абонирайте се и до нови срещи.